Аз снимам. Ай, кучки. Войдей! Видимо, някъде не било Так. Кой е това? От ребята познават да е останала прическа в пак. О, я чек. Само да стане. Ето тук. Да нямаш участие до вечер. Да нямаш участие до вечер. Ти ме кучката да. Кучката игра направо полудява. Камера. Цак, колко изображения ми остават? Той твой телефон няма хубава камера. Ей, кава? Бе, факт. Кава, погледни малко в камерата, брат. Аре, покой си галня в фейс, бе. Как си? Да не става. Я, бе, ко чопише, бе? Това е шуменският плейбой. За него